гост в студиото ни е актрисата Десислава Чутуркова. Тя ще разкаже за постановката по Чехов Краят на градината, която представлява интересни хореографски решения, костюми и препратки към над 50 пиеси, разкази и писма на Антон Павлович Чехов. Десислава, здравейте! Добро утро! Радвам се да ви видя отново. Аз също. Сега, вие сте тук при нас по повод постановката Краят на градината. Нека да започнем с това, всъщност кога е следващото представление, къде ще се играе то и малко повече за това. Следващото представление на 23 април, сега идният понеделник, играе се на открита арт сцена на Шипка, на улица Шипка 34. Това е в сградата на Руския културен център. И така, сцената е вече изключително професионално изглеждаща, има основен ремонт, така че осветлението е доста добро и има прекрасни условия да така се случва едно достатъчно високо изкуство. Понеделник, 23 април, от колко часа? 19:30 часа започват спектаклите. И сега искам да помоля колегите да пуснем видео, фрагмент от постановката, за да добият зрителите ни малко повече представа за какво представление точно става въпрос. А пък, Деси, към теб веднага задам въпрос. Всъщност, как възникна идеята за проекта? Кой е инициаторът? Ами аз съм инициаторът на проекта. Още от така студентските години имам, се събуди много дълбока любов към руската драматургия, литература въобще и по-специално към Чехов. И така се свързах с режисьора Георги Михалков, тъй като съм гледала негови предишни постановки. Така реших, че бихме били добър отбор и бях сигурна, че той много харесва също, харесва и меко казано, да, Антон Павлович Чехов. Така че се получи много интересен тандем. Той самият събра останалата част от екипа. Много талантливата хореографка Ива Караманчева, Милен Николов, моят колега, с който си партнираме. И това е една компилация от над 50 произведения на Чехов. Ние всъщност много така сериозно се заробихме в неговото творчество и в неговия личен живот. Така, сценария, който написахме, освен от писма и негови пиеси, също така лични документи, лични писма до брат му, до любимата му. Тя също с не една, но... Да. Така че събрахме така много интересно. Той се законспирира в произведенията си. Винаги избира един герой, който е той самият. Интересно. Да, и ние всъщност този процес се опитахме да разконспирираме. Така че Чехов е разконспириран. Означава ли това, че Краят на градината ще ни покаже един непознат Чехов в по-близък план, в по-личен план? Да, има такъв момент. Всъщност моят партньор Милен Николов, той играе всъщност самият Антон Павлович Чехов, въпреки че прототип е негов герой от разказ. И аз съм обобщен образ на жената на Чехов. И всъщност постановката представлява вие двамата с Милен Николов. Само вие двамата, няма други актьори на сцената, нали? Да, ние двамата, влезем ли на сцената, няма излизане до края. Малко е като гладиаторска битка. Освен самия Антон Павлович, че се е закодирал във всичките си произведения, в героите на вашата постановка Краят на градината, има ли героите, самите герои, имат ли биографични елементи? Да, има и биографични елементи. Да, самия Чехов. Това, което ние разглеждахме от биографиите, от най-новата биография всъщност на Доналд Рейфилд, тя ни беше така като база за сценария, който изградихме, защото буквално едно изречение от един разказ, следващото е от пиеса. И да, има доста така пряка връзка с личния живот на Чехов и с отношението му към жените по-пряко. И отношението му към света, тъй като той така има
много специфични позиции спрямо света, в който живее, начина по който би искал да съществува този свят. Нещо, което всъщност е изключително актуално. Всъщност аз може би неправилно зададах въпроса си, освен Чехов и неговата любима биографични данни. Има ли биографични елементи на някакви други образи? Или само тях двамата играете? Да, става въпрос за странични персонажи, но всъщност той е като форма на разказ какво се случва с техни близки приятели, но всъщност да, основното действие се води от тях двамата. Много интересно изглежда. Пьотър Сергеич и Олга Ивановна. А друго интересно е, че кулминацията на така, сюжета, който сме изградили, е изразен с танц. И така се достига една върхова точка, в която като че ли няма нужда от думи. Това сме целили да постигнем. Всъщност е изключително емоционално, страстно, вихрено представление, в което не може да си поемеш дъх. Това сме целили да постигнем. Да не е... Много хора смятат, че Чехов е някаква форма на... Или въобще руската класика е форма на клише, че ще пият чай, ще бъде бавно, трагично. Да. В което всъщност няма нищо лошо, но това е един... Страхувам се да кажа нов прочит, защото и това също е опасно. Разбира се. Но така сме се опитали триизмерно да погледнем самата личност Антон Павлович Чехов. Имате и доста интересни костюми. Колеги, ще ви помоля да пуснете снимките, за да ги видим. Много интересни костюми. Те са хем класически, хем в тях има елементи на съвремието. Чия е идеята? Идеята е на нашият колега Стоян Радев, актьорът Стоян Радев, който всъщност има така много специален талант във връзка с костюмите. Интересното е всъщност, че всеки един от екипа се занимава, всъщност е артист. Тоест не е съвсем фокусиран само в едно нещо, независимо дали е актьорско майсторство, режисура, костюмография, хореография. Всеки един от нас някакси гледа на творчеството като по-всеобхватен процес и всъщност той самия е актьор, но има поглед и в това как да се изрази чрез дрехата и как костюма допълва актьора и въобще се води диалог между актьора и костюма на актьора. А всъщност изключително функционални са костюмите, тъй като ние няколко пъти ги събличаме, преобличаме наобратно, ги слагаме. Всъщност той е от няколко... Четирите всъщност сезона обхващаме като така посока на действие. Така че мисля, че много добър штрих той е вложил. Това е талант да можеш с един штрих да кажеш много. Когато става въпрос за постановки по произведения на руски автори, естествено, първата мисъл на човека е да си помисли, че и музиката в постановката ще бъде, музикалното оформление също ще бъде руска музика, но пък вие сте избрали музиката на Рене Обри и защо всъщност избрахте именно нея? Ами оказа се, че целият екип е, така сме фенове на този композитор. Той е изключителен талант и като композитор, и като музикант. И някак си стана, просто като му споменахме името и всички знаехме, че това е музиката. Вече беше въпрос на търсене, кои точно парчета да използваме. Това, което много ни зарадва е, че успяхме да се свържим с него и той ни даде правата, което за нас беше огромна чест. Много бихме искали да го поканим да дойде или ние да отидем да му представим това, което сме направили в крайна сметка като краен продукт. Надяваме се, че един ден и това ще стане. Било интересно. Наистина музиката му е хубава. Изключително театрална. Много хубава, да. Освен на сцената в Руския културно-информационен център, играете ли постановката на някоя друга сцена в София или в някой друг град или може би друга държава?
Ами имаме такива планове, да. За сега сме на сцената на открита арт сцена на Шипка. Разбира се, имали сме турнета в други градове. Организираме бъдещи такива, още нямаме конкретни дати, но сме в преговори. И да, защо не извън България? Имаме и такива мисли ни се въртят в главата, но едно по едно. А имате ли някакво желание да покажете постановката в Русия, например? Аз мисля, че на руснаците ще им бъде много интересно да видят един нов Чехов. Нов, стар нов. Имаме огромно желание за това. Търсим все още контакти с фестивали и въобще как можем да организираме турнетата, и като Русия е необятна страна. Би било много интересно. Да, мисля, много ще се радваме, но очакваме и последния... това да се случи. Ами аз ви пожелавам успех и се надявам това да стане, защото мисля, че в Русия наистина представлението ще пожена успех, ще бъде интересно на руската публика. И последният ми въпрос, как мислите, дали на онези, които не познават Чехов, Краят на градината ще покаже Антон Павлович такъв, какъвто е всъщност? Ще успеете ли да го разгадаете, да го узнаят до край такъв, какъвто е? Мисля, че това, което са споделяли зрителите като обратна връзка, е, че е представление, което им спира дъха, и всъщност, докато гледат, основното, което се случва с тях, е да чувстват и да съпреживяват проблемите на героите, и чак след това, няколко дни след това, започват да връщат лентата назад и да разсъждават на това всъщност. Това от кой разказ е било, какво всъщност искаха да кажа. Тоест, рационалното идва малко по-късно. И ние се радваме, че всъщност сме успели този баланс между емоции и рационалност да направим. Така че, мисля, че да, ще видят един много по-различен Чехов от това, което познават зрителите. И многопластов. Да, доста по-многопластов и както ние го наричаме, триизмерен. Да. Истински човек, всъщност. Тъй като в голяма част от биографиите преди тази, която ние открихме на Доналд Рейфилд, някак си твърде много го идеализират, което е разбираемо, но всъщност геният на Чехов няма как да бъде потулен от някои по-пиперливи факти за него.